Илияна Павлова е експерт в Център Чиста индустрия към Българска стопанска камара. Илияна Павлова има опит в областта на прилагането на системи за устойчиво производство в предприятия от различни сектори на промишлеността, разработване и внедряване на процедури за проследяване на промените в законодателството по околна среда и постигане на съответствие, както и разработване на доклади за изпълнение на изискванията. Все още има големи различия между отделните държави. Така, например, всяка от държавите Германия, Швеция и Швейцария изпраща под 2% от своите общински отпадъци на сметищата, докато Хърватия, Латва и Малта изпращат на сметищата над 90%. У нас ежегодно се генерират между 10 и 20 милиона тона отпадъци, докато 3 милиона тона са битовите. Нека сега да видим къде е България в тази статистика. Практиката, която имам тук в тази организация, наблюденията ми показват, че индустриалните предприятия се стремят за всяко нещо да намерят приложение в процеса на комуникация с други техни колеги от други сектори, в рамките на сектора. Друг обаче е проблема с битовите отпадъци и всъщност там са основните идеи, които идват и с кръговата икономика за по-доброто им управление, именно тези битови отпадъци. И сега, понеже ме питахте каква е ситуацията в страната, за съжаление, у нас с тези 3 милиона тона отпадъци, до момента основната практика каква е? Да се строят депа и те да се обезвреждат в депа. Което означава, че дори и да има някаква стойност в тези отпадъци, които се образуват, тази стойност се заравя в депата и приключва там. Тоест, тя не се реализира. Идеята на разделното събиране, което гледаме всички и така поне някои се опитват да участват в него, е именно тази количествата отпадъци, които са предназначени за депониране, да бъдат измъкнати от този поток и да отидат към други направления, т.е. за преработка. У нас 60% от битовите отпадъци се депонират. В целите, заложени в зелената сделка, това количество трябва да се намали до 10%, като срокът е 2035 година. Тези 15 години, които имаме напред, в които ние трябва да разсъждаваме, ние трябва да разсъждаваме в няколко посоки. От едната страна е рециклирането и повторната употреба, това, което казах. От другата страна трябва да се разсъждава върху процеса на изгаряне на отпадъците с енергийно оползотворяване, което Столична община от вече не знам колко години се е тръгнала да прави. По наша оценка не до там ефективно и успешно, но в крайна сметка трябва да има някакво изгаряне, защото няма какво да си затваряме очите, че не могат всички отпадъци да бъдат рециклирани и повторно употребени и така нататък. Трябва да се депонират единствено 10% от тези обеми. Към момента ние не мога да кажа с колко депа сме приключили като брой, но 57 бяха планирани по оперативна програма Околна среда. И сега това е добре. 57 депа да бъдат построени с външно финансиране е окей, но това ще приключи в един прекрасен момент и вече тази дейност няма да бъде финансирана. Което означава, ако ние продължим със същите темпове, ние трябва да мислим какви нови депа да правим и как да финансираме това упражнение. И за това разделното събиране, повторната употреба, всичките тези подходи са залегнали в плана за действие на Европа и ние трябва да се възползваме в максимална степен от възможностите, които ще ни бъдат предоставени по различните финансови инструменти, които се разработват в Европа с следващия програмен период. Не е тайна, че страните от Европейския съюз имат еднакви цели за постигане на кръгова икономика, но се намират в различна изходна позиция. Другите държави, как бих казала даже, особено отличниците в това отношение, те депонират около 10%. В Евростат има една доста подробна статистика, която сравнява страните, различните страни, не само тези, които са членове на Европейския съюз. Както се казва, при отличниците,
около 10% е постигнато. Аз мисля, че и този процент не е случайен. В доста от страните, и в Дания, и в Австрия, и към момента съществуват практики по изгарянето на отпадъците. И аз пак да кажа, не бива да се страхуваме от това, че изгарянето ще донесе предимно вреди. Значи аз не коментирам изгарянето, което се прави в момента в някакви тецове, но изгарянето в циментовите заводи и към момента е разрешено според издадените комплексни разрешителни. Този завод, който в София се изгражда за изгаряне, трябва да бъде оборудван с достатъчно наброй филтри и достатъчно ефективни такива, така че, бидейки почти в центъра на града, да няма отрицателно въздействие върху качествата на живот за хората все пак. Илияна Павлова изтъкна, че бизнеса в България определено следва западноевропейски модели и все по-често се наблюдават позитивни примери за кръгов цикъл на производство. Едно от най-податливите неща, както се казва и човека, може би едно от първите неща, до които е стигнал, е това да оползотворява във вид на тор отпадъците от животновътството и растениевътството. Между другото, един доста така добър пример е и производство на различни видове отопление, като брикети, такива материали от различни пак отпадъци. Това пък вече е доста популярно от отпадъци от царевица и слънчоглед, от предприятията пък, които преработват плодове от череши, костилки, различни такива неща. Сигурно ви е направо впечатление в магазините вече се среща и невносно олио от гроздови семена, което самото гроздово семе е само по себе си също отпадък от производството на преработката на грозди. Производството на вина, спиртни напитки и така нататък. Това е един страничен продукт. Между другото, едно от нещата, които бизнесът чака от законодателството е да се развие, освен на законодателството за край на отпадъка, така и за страничен продукт. Както, например, това с гроздовите семена, които ви казах. Илияна Павлова изказа позитивната си нагласа за кръговите модели в бизнеса и как те се налагат все повече и у нас и по света. Опитните предприемачи не само модернизират производството си, следвайки кръгови модели, но и му създават добавена стойност. Това, което обаче притеснява експертите, е потребителското отношение към отпадъците от бита.